Кога е най-доброто време за кафе през деня? Знаете ли, че не всяко време е идеално за кафе? Нашето тяло следва естествени биоритми, които определят кога кофеинът ще има най-добър ефект. Най-доброто време за кафе е между 9:30 и 11:30 сутринта. Това е защото нивата на кортизола, хормонът, който ни помага да се събудим, са най-ниски в този период. Ако пиете кафе веднага след ставане, когато кортизолът е най-висок, може да намалите естественият ефект на този хормон и дори да изградите толерантност към кофеина. Друга добра идея е да пиете кафе рано след обед между 1:30 и 15:30 часа. Това е времето, когато често изпитваме спад в енергията, след като сме похапнали, и кофеинът може да ви даде нужният тласък. Въпреки това, избягвайте кафе след 16 часа, защото кофеинът може да наруши съният ви. Той остава в тялото часове наред, така че късното кафе може да ви попречи да се отпуснете вечер. Оставете ми в коментар кога обичате да пиете вашето кафе.